На най-светлия български празник няма как да не си припомним две хубави очи. Вероятно най-красивите думи, които мъж е писал от любов към жена. Прави го едно от най-големите имена в нашата литература, поетът Пейо Яворов, за своята любима Мина. За една невъзможна любов и вдъхновението, което тя ражда повече от 100 години след това. В Париж вече ни очаква Петя Желева, която разговаря с много специален човек за българската история, правнукът на Мина Тодорова, Иван. Честит празник, Пете! Честит празник, България! От Париж ви връщам повече от 100 години назад във времето, през 1906, когато по време на среща на популярното списание Мисъл за първи път Мина Тодорова и Пейо Яворов се срещат. Любовта им пламва мигновенно. Именно на Мина поетът посвещава някои от най-красивите си стихотворения. Благовещение, вълшебница, две хубави очи. Следва история за една невъзможна любов, която не успява да преодолее социалните препятствия и предразсъдъци, най-вече наложени от семейството на Мина. 3 години след първата им среща, Мина, заедно с брат си Никола, заминава за Париж, за да се лекува от туберкулоза. Именно тук, едва на 20, тя умира през 1910. В годината на нейната смърт, в семейството се ражда друга Мина, племенница на любимата на Яворов. Днес любовната история между Мина и Яворов е вдъхновение за правнука на Мина, Иван Пеев. Именно с него се срещаме тук, в Париж, за да ни запознае с неговата Мина и партньора ти, който обаче не се казва Пейо Яворов, а Травис. Следва разказ за една модерна любовна история. С удоволствие ви представям Иван Пеев. Иван Пеев е илюстратор и графичен дизайнер. Завърших, да, преди 6-7 години и сега съм фриленс графичен дизайнер. Работя в сферата на музиката, с бранди, с големи фирми, с магазини, такива списанията. Организирам някакви изложби, айде речем на всеки 2 години, нови неща, персонални. И да им покажа на хората какви са ми емоциите в този момент. Когато бях по-малък, не знаех много за историята на семейството. Освен че дядо ми и баба ми винаги ми казваха, че идвам от една доста, не знам, неизвестна, ама голямо семейство. Моята учителка реши да работим и да научим стихотворението «Две хубави очи». И в момента, когато отворихме книгите, видях текста и си казах, аз си спомням, че имам някаква връзка с този текст. И казах, че жената, за която Явор говори, ми е пра-пра-баба. И в този момент тя просто се спря. Обясни на хората кой е Мина, кой съм аз всъщност. И от този момент разбрах, че Мина е била много важна за историята, за културата в България. Няколко години след това съм нарисувал първия герой, който е Травис, който е референция на Робърт Де Ниро в Такси Драйвър, който се казва Травис Байкъл. И на времето моите приятели ми казваха, че му приличам с по-дълга коса. А пък Мина пристигна, да речем, 2-3 години след това и беше логично да има нещо свързано с моите корени в България. Как изглежда твоята Мина? Твоята муза Мина? Моята Мина не прилича на Мина Тодорова. А като характер твоята Мина прилича ли? Да, прилича много. Моята Мина има още по-силен и твърд характер. И за мен е важно, защото всичките жени, които са около мене, приятели, майка ми, баба ми, бабите ми, приятелката ми, имат всички много силен характер. Тоест твоята героиня Мина прилича на олицетворява всички жени в твоя живот. Да, символиката за мен е много важна. А пък Травис наистина е по-персонален. Той е по
нещо като огледало, да речем, на мене. Има ли любовна история между тях? Не, няма. Има някаква връзка, но не са влюбени. Просто са двама приятели, партньори в живота. Да, които много се обичат. Иване, ти си роден в Париж, живееш в Париж, с изключение на периода от 2-3 години, в които учиш и в Канада. Говориш много добре български. Чия инициатива беше това да запазиш родния език и на твоите родители, и на твоите баби, дядовци? Научих български чрез баща ми и майка ми. Само ги слушах по цял ден. Те само на български си говориха и редовно и задавах въпроси, тази дума какво значи, и просто натурално почнах да ги разбера. И аз на времето си спомнях, бях по-малък и си казах, не, аз съм французин, не съм българин. Само че сега го разбрах, че както го казах, в моя характер съм по-българин, отколкото французин. Четеш ли българска литература, поезия, чел ли си Яворов? Чел съм, не, със съжаление, освен на две хубави очи, не съм чел много. Всъщност, когато съм учил, но нямам, със съжаление, много спомени, защото, нали, учех само за 2-3 месеца, за да влеза в университета, нали. Редовно баща ми и майка ми говорят за филми, за референции, които имат в българската култура. Когато съм в София, например, много обичам да гледам всичките реклами, които има навън или в ресторантите, снимките, които има с кирилица, да разбера как се прави, как се правят тези букви, защото е различно от френската азбука. Вдъхновява ли те по някакъв начин кирилицата? Много сложно, но много ме вдъхновява. Не знам, има букви, които са толкова красиви, когато се рисуват, и всъщност има много някакси поезия в тази азбука. Аз много мечтая да направя една голяма стена, да нарисувам една голяма стена в София. Това много мечтая, наистина. Какво да се вижда на тази стена? Ми да се видят Травис и Мина. Да направя някаква връзка между България и Франция, или просто да покажа с Травис и Мина колко обичам България. Не знам визуално как, нямам никаква идея сега, но го мисля, защото за мен ще бъде още по-важно и хубаво да направя нещо в България голямо, отколкото в Париж, например. Кажи ми, когато се събирате семейно с баби, дядовци, лейли в България, говорите ли за Мина, за Яворов? Ами да, сега от няколко години, особено защото Мина е проект, моят проект с Травис и Мина стана много по-сериозен. Виждам, че се интересуват за моята работа, но и са още по-доволни, че съм ги свързвал един мой персонален проект на нещо, което е свързано с нашето семейство. Много интересно. Аз седя по часове пред баба ми и дядо ми и ги слушам да ми разказват за историята на семейството на Мина Тодорова, на Яворов. Вдъхновява ли те тази история, любовната история между Мина и Яворов, за рисунките на твоите персонажи, на твоите герои? Да, някак си, защото знам, че на времето любовта между Яворов и Мина е било невъзможно, нали? Заради много причини, и затова, както го обяснях преди това, Мина и моята Мина и моя Травис не са заедно. Нямат любовна история. Да, защото първо е невъзможно и просто защото е по... Мисля, че символиката е по-силно, ако не са заедно. Много благодарим на Петя Желева за това видео, за този разказ. Правнука на Мина Тодорова в ефира на Твоя ден, благодарение на кореспондента ни във Франция Петя Желева, която се срещна с него.